Здравейте, геймери! Аз съм GamerBay и след мен... Да. Работя с пръхсмагачката. Как се казваш това, бе? Anyway. Така, да ми дреме. Аз съм GamerBay и днеска пак ще се подиграваме на малко момичета, които качват клипове. И това е най-якото нещо. Как? Така, но първо да ви кажа, че ще направя един... Всъщност, дали иска да направя клип, където играя страшна игра с фейскам. Да. Стига съм дрънка, нека да започваме бацата. Здравейте! Тук сте пуснали клипа Пълна простотия. Да! Естествено! Аз съм пуснал клипът Пълна простотия, ми щом го гледам много ясно, че съм го пуснал, ма. Пълна простотия... не знам. Малко не се казва така, ама се тая, бич. Сега ще видите Габриела. Какво каза? Я чакайте една скоро. Да погледнем чакай. Тук сте пуснали клипа Пълна простотия. Сега ще видите Габриела. Та не мога да разбера какво говорим сега. Да, естествено виждаме две мангалки, които правят глупости. Ох, тези хора са много глупави. Да, казах мангалки, не съм расист. Просто това е next level простотия. Защо? Питам се едно нещо, защо качвате такъв клип? Защо изобщо за Бога, като знаете, ще получите дизлайкове и гадни коментари? Хейт. Имам чувство, че те две миченца не се спили хапчетата. Да. Добре, ще им казваме Дебелана и Харбалана. Да. Next level идиотчество на бате. Само да ви кажа име на копче пауза. Да. Вау! Поздравления! Страхотен клип. Невероятно! Да. Ама това майче е смешно. Не е смешно. Повярвайте ми, аз и вие имаме коренно различна представа за смешно. Сега ма побърка. What? Това сигурно е най-скапаният клип, за който съм правил сатира. За Бога. Добре, те смешни се правят. Не сте смешни. Вау. И да, вече виждаме творк. О, защо пак творк? Фак. Добре, знаете ли какво ме дразни? Дразни ме творкът. А знаете ли кое още повече ме дразни? Да гледам момичета на 6 години, добре. 8 години как правят творк. Това ме вбесява просто. Аз съм била важната. Ето. Това не е смешно, вие така се излагате, разберете го. Вау! Наистина трябва да се казва Пълна простотия. Да, май дочух, че се пусне телевизора, не знам. Вау, аз не мога да танцувам, но те танцуват по-ужасно и от мен, казвам ви. Ужас. Вие не са виждате вас. Какво? Това хора ли трябва да е? Даже и да е. Кое му е смешното на хората? В смисъл... Да.
Една песен аз да изпея луда. Луда песен ще разкажа. Луда песен ще разкажа. А според мен би се връзо повече луда песен ще изпея, ама и така бива. Тука напред няма. Бас яката песен, човек! The best песен ever. Това просто го слагате за рингтона. Да! Човек пеше по-зад мене и баба ми. What? Защо дадох баба ми за пример? Никой не знае. Сетая. Пие се пред няма. Да пием ни. Да пиете вие, праднято, като ви гледам, ви сам това знаете. Да. Сега да ви разкажа едно нещо. Да знаете, днес Габила тук са. Спре да закриваш, бе, тя ще ни разкаже нещо. Нещастница. Аз сега ще разкажа нещо. Те те чуват в момента. Не, сериозно ли? Не, тя като се мръдне по-настрани от камерата да не я хваща в кадър, ние не я чуваме просто. Да. Да. Ти шепнеш, то ще чуя на 50 000 километра. Вау. Сега ще и така после. Здравейте, сега ще ви разкажа едно нещо. Значи, едно дете Габриела беше на улицата. И една кола я разби и Габриела такава пред изкара от къса си. Тази история отвратителна. Коя я преказва и тя се изпардяла. Ужас просто, хора. Това. Как може са такива? Вау. Направо замисля цялата махла. Добре, сори хора, просто не мога да изтърпя повече. Ако клипът ви е харесал, нека да щупим лайк бутона. Аз бях Геймър БГ и чао!